Здравейте, приятели! Това е канала Къса Fishing. Днеска бяха успешните ми примамки. Ето канибалите на Savage Gear е този модел и този модел. За да разберете как фанах тези риби, останете до края на видеото, за да видите как набарах тези риби. И сега ви пожелавам приятно гледане. Штукле или штука? Штука. Зарадваш ме. Браво. Това е штукле. Сега ви показвам. Ето. Това е штукле. Някъде 30 педарка. И вижте канибала на Savage Gear, къде стои вътре. Това е голямата версия на Savage Gear. Сега ще откачим и ще пускам спасене рибата и го пускаме. Браво! О, фишон! Ако изкарам тази риба, ще видите, приятели, какво е това сега. Само да успея. Това е штука, но да изкарам. Това е голяма риба. Моля се, не дей там, бе. Моля се, не дей, бе. Добре, че спасих до сега. И само една кука, само една кука фаща. Успях, кое! Браво на мене, бе! Браво на мене, бе! Пак успях да го напарам. Това е вече 50 и нещо сантарил. Бас, приятели. А сега аплодисменти. Ето. Чай да го мерим, бе. Това е 53 сантарил. 53. Добра штука. Така, сега време за пускане. То доста се замаи. Ама, виж. Сега, ето. За сега са шампионите. Тези канибали. Ето. Първата штука фанах с тази. Ето.
Това е канибал пак на Savage Gear. То има и малка версия на този силикон. Ако намерите малкото, взимайте малкото, защото е по-ефективно на този модел. И след като фанах тази първата штука, смених доста примамки, не можах. И исках да пробвам тази. Ето, с тройка монтаж. Това е малка версия, виж, на малките кълват повече, мисля, че, или зависи на ситуацията. Ето, метнах, не стана, може би 3-4 пъти метнах. След това реших да сменя проводката. Проводката, след като смених, ето, както видяхте, фанах тази риба. Значи, силиконите на Savage Gear доста работят. Но зависи и на вашите проводки, какви проводки правите. Айде да видим, сега ще можем да набараме още штуки. Колкото разбирам, те предпочитат на ярки цветове. На тъмни цветове абсолютно не кълват. Абсолютно няма даже удар. Само на ярки цветове. Много примамки смених. Те кълват на ярки цветове. Каква е тази риба вече? Много дърпа. Голям костур. Или штука. Не. Не е възможно, но е възможно. Това е рекорд от костур. Това е рекорд. Това е 2 кг някъде костур. Вижте, приятели. Не знам дали видите. Това е рекорд. Това е рекорд костур. Ето. Това е един голям. Ето. Това е някъде. Ще мерим, няма как да теглим. Епа си. Представете ли, приятели, какво е това животно? Това е някъде 10 години изживял. Красота. Това е 40 санта костур. Ето. Какво е 40? 45 санта костур някъде. 44. С долната устна. Да. Това е един рекорд, може би, за мене за тази година с костур. Приличен размер. Също, приятели, станахме вече 850 косура абоната. Благодарение на вас, че гледате, наблюдавате канала. И за да напредваме още, трябва вашите подкрепи за канала. Благодаря ви. Айде пак коляма. Bardzo.